Здравейте, аз съм Шаро Хекс и с мен е Angel of Death. Даниела. Мазно. Предния път казахме, че ще доправим тая ограда, тука простотия, ба. Погледнете само колко много канибали дойдоха да си поиграят. Значи, един, два, къде с другите трупове? Три. И тук имаше още поне три трупа, значи ето още един. А тука не знае, но защо не изчезна това, ако не си забелязала. Basic fire, бе, дето е. Защото прегоря. Прегорява, това пък не знаех, че му остане. Тук, както виждате, си правим къща на дърво. Давай ти събирай логове. Аз ще взема да реда оградата. Събрали сме така доста камъни. Кой знае, не кой знае колко доста ден, но все тая. What the fuck, той иска по 13 за оградка. Край. Аз ти казах. Леле, мале, пак дойдоха. Играеш и ти с тях. Аз да ви също спира. Къде са? Опа, ето ги. Един е, май. Един единствен. Не знам. Няма, защото тия камъни ги събирахме. Абе! Тихо, бе! Ей, ти ми се не види чучулигите. Двама са. Добре, елате на капана, плиз. Елате тука. Тука пак капана активирам, обаче няма заек. Това е много тъп. Ай, хвани се, бе, хвани се, бе. Трима са! А така малко хелп! Не искаш ли си направите четворка там, дайш? Ако искаш и петица. Може, ако ти дойде още един. Оля, майко, удата! О, те мозъка терат по дървета. Да, маймуни са. Ох. Значи къща на дърво няма да ни пусти. Добре, той е умря. Не. На дървото сме защитени спокойно. И как ще же ме оцели? Ох, това се активирало капана. Обаче майните не... Да, ще се оцели мен. За тебе е точно. Човек, седи си най-спокойно, то седи отзад и те гледа. Ми живи сме. Айде. Ние не обичаме да правим скандали. Да, друг път. Хич не... Гирия, каква е тази маймуна? Айде отрепи я! Еми, абе, казах ти, че не обичам да правя скандали с семиподобни. Айде обима. И точно ти я оби. Ох, трупчета с дъбки. Сега забравих кое дърво си секо. На братвата мисля, че като се слаха... Дрехи и като я запалиш, да. Не, говоря за това. За зъбите, може да. Може сега, падни на другата страна. Лад, нямам три сапове. По, дърво ли щупи, бе? Да. И капана някой пак е активирал. Той капан май ти минаш и го активираш постоянно. Кой да? Той дето пада такова едно. Та бе, сети се. Добре. Аз ще хода... За кой трябва по-лъго, бе? За къщата. Ей там. Аз ще хода за въжи, обаче нататък беше плажа, нали? Да. Моля, че са... Стой тука, бе, просто. Като дойдат някакви канибали, какво да правя? Чакай. Като дойдат канибали... Аз не ги чувам. Ще ги видиш. Ага. Да. Когато умра. Не. Чакай са. Всичко съм си взял. Ама... Защо ще ходиш за въжетата жу сега? Чакай. О, аз това тука... Аз това тука мога да си... Не, това пък не може да се такова, да се комбинира. Но това има толкова много демидж. И толкова... Моля, сега да ми помниш за логовете, не за... Еми, айде, добре, ама после трябва да дойдеш мене за въжето, защото няма как да направим къща без въженце. Добре, с теб да дойде там, да оставиш сама при канибарите. Давай си, че ме... Само е тук около градата първата линия, така да го наречем. Дървета не ги... Та не е първата, нали? Е, виж аз къде съм. Да, това не е първо. Чакай, аз се къса с нещо невидимо. За кого ми сечеш дървото, бе? Това е друго, май, което аз се къс. What the fuck? Добре. Двойно количество. Айде да усъчи се. Е, гати. Айде да е! Къде ти е паднаха тука? Мисля, че бързо ще успеем да ги събереме. Не знам. Добре. Бангара. Чаш ще взема другите, за да не изпопадат. Те тръгнаха. Фак. Лад, това дърво колко лога даде, бе, тук има още два.
Хоу, браво. 12, още малко остават. Дай ти почвай, почвай друго да таковаш аз. Абе това тука да не е. Не, не е пещера. Ох, ако имаше пещера до нас, бати, фака. Там си оставила логове, бе. Не съм. Ага, аз не ги виждам, нали. Слаб си. Тока пак пак активирам, обаче пак няма зайка тук гена. Много говориш. Не. Значи за трети път, щях да кажа, нали като каза пещера, щях да ти кажа да я запуша, защото... Да. Прекалено много игра в Майнкрафт. Да, пак е празна. Е, добре бе, what the fuck, бе. Кое е това? Ох. Това за зайците. So cool. Сърничка, ако имах лък, ще я те оттрепа. Аз имам лък, за кой не те оттрепах? О боже мой. Чай са. Така. За спид. А така. А сега дай по-бързо. Дай му. Малко нереално така с перата да става по-бърза, но все тая. И как бе? Еми, служи на някоя братва листа да видиш, не листа, пера да видиш дали стане по-бърз. Бърках се. Е, това ли ще стане по-бърз? Що си оставя логове надолу? Не съм. Ох, аз съм слапа, нали? Знаеш колко много има такива, не ги знам откъде са. Просто се появяват от някъде. Колко станаха, бе? А, помощ! Спънах се от нещо, иначе това ще да му отнесе. А тук е малко... Малко е гадно така точно пред къщата ми, но... Охо, бих. Това. А, синичкото. Е, не го оцелих пък него. А, този път не му простих. Сам гледаш за теб, ще е като папагал. Не е папагал, пили. Е, това си е като папагал. Аз заткам. Тога. Къде има паднало лопче нещо? Добре, това го направих толкова бързо, че сега би трябвало да има бая разлика, пък да видим. Добре, да вдеви имаш ли логове насам? Ами аз не виждам много разлика. Добре, те така като... се появяват и изчезват. Какви бъгави локчета. Или взимаш докато са там или не. Аз за оградата мислих, че ще успеем да я направим почти то. По 13, what the fuck? Това си го спомнях по много по-малко. Ох, това ще му трепе за малко. Чай сега да оставим тук. Така. Ще направи се някога, ма... Бях забрал, че трябва по толкова много. What the fuck, чай сега да видим къде... Ох, колко огове. Е, но съм също на полянка. Още малко остават. Тука плюс... тия прости... Охо! Тук имаме. Дай да вземаме. А ли има канибали? Като направиш ого и си мисля, че има калибер. Не. Еми, чай да макна този храстак, е така. Тия ги оставям, защото каза да не ги пипвам. И тук гордо оградата е почти готова при мене. Така му ще да питам дали си отрязам розовите. Не. Тях няма да ги пипвам. Така. Още 4 само остават. Ми събрахме ги бързо. Друго си е като сме двама, не е сам да... Да, и аз като тука. Повече ти се чуеш коя птица, отрепиш. Не. Да. Така. Чай, последен лок може би. Чакай, аз за две въжета и ти за две въжета. Е, да, ма предния път. Къде са трите въжета, които остават? Айде, двете, защото... Аз направих капаните, ти ако имаш въжета. Ами, аз не помня да съм ги ставила някъде. Нямам никаква идея. Ама няма въжета. То се даде горе в десния го мисля. Нямам въжета. О, това може да се е кюпва. Има ръчичка. Speed damage block. О, това е толкова готино. Ох, извадих си акула. Тук не трябва само още 5 глави. Аз ако... А колко малко. Еми, то... За една вечер са дошли тези канибали. Тук имахме чай са, аз не съм им такова. Чакай, този труп е тук, добре, чай да му държа главата. Един проблем. Какъв? Аз съм жадна, пък нямам вода. Отивай до морето. Ще умра докато.
Няма, айде, идвай. Я ще много дам. Далече, бе. Не, точно под нас е, бе. Под нас бе. Така, още 4 глави официално. Кама, кайде тъкно ще вземе и въже. Къде си, чакай. Името ми е лапред, ето те. А, тал град не мога да се прескача. Еми ще направим така, че... Ело, тук ще може. От скалата. Или, да, ти можеш от дървото тук. Да. Не от дървото. Ама ние ще имаме входна врата, бе, спокойно. Ей, това тук. Някой ще направи. Айде, идвай. Айде, че аз не съм... Айде, на къде? Идвай, айде. Айде, че стоиш на едно място. А, кога дойде, бе? Чакай. А това пък е отворено. Супер. Ей, нататък. Ох, тук за кого ги блъскам, бе? А, тук има неотворен. Чакай. Давай. Сега да мерим само откъде да се сме от тук. Чакай, не мога да ти чум. За кого бе? Защото си измори героя. Храна имаш, нали? Къде се случи, бе? Да си беше взела, бе. Абе, за кой ни остава толкова много 408 лога, бе? Ние какво сме тръгнали да правим? What? Ми не виждаш и долу в левия ъгъл. А това са Рокс, бе! Аз чета горното пък. Тихо, ей! Така, давай си за тука. Само внимай да не си щупиш нещо. Бая, камъни ще ни трябва. Ага, гущер. Тихо! Ей! Така, друг гущер. Пи ли вода? Не. Пи, айде! То мисля, че би трябва да можеш да пиеш. Откъде? От морето. Не. Не можеш! Опа! Откъде си пише водата, бе? Езеро! От езеро може 100%. Еми, я никъде къде има езеро. Чакай. Давай към лодката, там мисля, че трябва да има такова. Агенти в плажа! Тихове, мале, човек, хора, съжалявам за тия малумници, но... И се радва, че Артур не се е разкинтял. Ма не, те бяха толкова тики преди да започнем и сега. А той беше толкова шумен преди да започнем. Сега си мълчи. Айде бе, къде отиде? Към лодката. А, не те виждах. Еми бе, бе, какво да се направи? Скин ти тук. Главата ти... Как плъеш като някакво е дърво си? Ти пошото плъваш много по-добре. Еми, предполага се. Аз си наживо съм, така че... Чай се. Така, тук няма нищо момент да се извада това за всеки случай. Не ще да гледам някакво мляко тук. Аз па ще го... Не... О, глава. Е, тук има! Тук! Видя ли го? Ей, тук има и сола! Виша! Да, бе, видях зеги. А, зеги, добре, защото нали знаеш, че различо е. От тук храна, има много храна, вземи си. А, тази снимка нищо да я гледам вече. Аз взех някаква снимка на някакво мъче, тази про път я виждам. Да, и аз. Лигава работа, така. Това съм го гледал. Така, тази снимка нищо да я гледам. Плат. Просто ти плат. Ще да му си взема кечето на лодката. Ще го сложим в къщата. Да, да, айде, давай, излизай. Аз взех колко... Ето тук не мога да отворя, добре, дай на плажа, ще видиме. Ама въже не намерих! Ето ние го взехме от лодката в езерото въже. Давай нататък тук. А този епизод трябваше просто да си стрим оградата. Еми... Косенурке! Умри, ма! Ма. А, умря. Още една. Изглеши глава. От... Ах бе, оцели ме. Мерси. Еми, какво ми се бреш тези глави? Чакай, ще си използвам. Айди, ма. Дай ми такова армара, браво. Що не си си взел черупката сега? Ами, защото имам черупка, виж. Виж бе, виж. Виж бе. Мога да те шибам с нея. Лоши. Давай нататък. Чакай, аз трябва да пия. А, много съм си взела за пиене, няма що. Взели си или не? Пак нямам. В смисъл, изпих едно и вече нямам повече. А, бра на тебе, той имаше, не знам, аз съм много зе. Имаш и сол... Ами ми даде само едно. А солата? Това сода, имам само едно, бе. От онова другото, нали? Дето не е сода. Ох, не знам, имам само едно нещо за пиене. Ми спи ли го? Да!
Нямаш ти сигур. Айди, идвай. Насам. Чакай да сложа. Мале, ще им разбия главите. Чакай. Чакай, извара брадата. Айде, бе. Нещо те шибна, майма канибал на близ. Не си ме шибнала. Нещо те шибна, казвам. Това ще си ти скамани ме фърли. Не, бе. Казах шибна, не за мените. Чакай. Добре, знаеш ли къде вървим? Нататъка. Абе! Тихо, бе. Добре, остави сега папагалите да си гугат там. Предполага се, че... зеро, тук му пиеш вода вече. Аз ще не го виждам, а. Оооо! Е, като такова ще носе... Чакай. О? Ох. Рибки, рибки. Има ли рибки? Защо няма рибки? Има една. Къде, бе? Тук при мен има, аз ще убих една. Канибали! Те не влизат във вода. Рибка! Аз ги убивам с това. Аз ги боцкам. Аз по-дох пешно се справям. Ай, стървах си копия, нормален FN си. Къде бе, аз ги виждам? Е, те са ни жълчи такива като листа. Аз ти казах, че по-успешно се справям. Е, колко са брат ти, бе? Еми... Аз две. А, на къде са аз? Къде трябва да ти от инвентара? А, охо. Аз имам 5 вече. Ти си ги убил, обаче не си ги взял, аз просто си ги взял. Как бе? Аз убивах едни жълти. Не имаше някакви други. Ей, сатане, аз взе. Коя взех я? Аз вече прилетя. Ей, тука, ей, тука, виша. Ей, та, тука. Ей, та. То ти показва Е. Ей, тука ти показва Е на тая. Ама взех я? Изтърваваше. Фуси. Давай да така, де. Дай да канибал не се върнал. Така, а събирай камъри по пътя, че така ли нямам място. Оу. Еми, защо не си ги оставя, бе? Оставя ги, събрах пак. Дава, не намерихме въже. Фак. Добре, връщаме ли се? Чакай, ела, тук има. Тук има храна, ела да си вземеш. Има и пиене. Е, тук е, виж. Е, тук има пиене. Чакай. Канибал? Само не знам къде е. Ето я. Чакай. Мога да хвърля това. Гони ма! Куче! Аре? Защо не гониш, бе? Та нещо не е интересно това. Взе ли си водата? Не знам какво взе. Ето тука. Ей, тука трябва да ти е някъде. Нека тук няма. Ей, тука също има. Това виждаш ли го? Кое бе? Ето това тука. Та бутилка. Айде, бе. Това бутилка. Ей, това тука. Ох, аз съм жаден. Хоп. Виждаш я? Така, ей, тук има също. Вземи, имаш и пари. Айде. Тук имаш и нещо да се хилвам. Ела, бързо, че канибалът те гледа вече. Ма аз вървам към него. Ама, после защо нямаш вода? Ти не ги взимаш. Взимам ги. Вземи го тогава. Айде нататък тогава към къща. Айде, че сега се стане лошо. Чакай. Къде си ти? Бия се става. Аре ма! Ааа, не! А, тук има селище! Чакай, хубаво! Трябва да има въже там. А, това е у вас лодките. Добре, та умря. Чакай да изява главата, че ми трябва главата, нали знаеш? А, ето въжета. О, супер! Чакай. А, виж има къде съм. Не, чакай. А, да, виждам те. Още въжета! Виждам те, стой. Е, тук върху лодките има въжета отгоре. А, тук не може да се видят координати, това е много, много шит. О, това е било толкова наблизо! Супер! До мен ли си? Виждам те, чакай. Е, тук върху лодките, е тук, където съм аз имам. Ох, бе! Помислих се за канибал. Чакай, тук има да не си много въжета, тройка. А, така, давай натам, това е село е голямо, такова някакво. Нищо е към селото сега. Дайде бе, може да има други неща. Тъмно е! Давай към базата от тогава. Айде, дай към селото. Като умра... Абе, няма да умираш, бе. Няма ли такова къде да се кача на него тук? Пари?
пари. О, забогатях. Обаче, това няма значение. Тук трябва да има въжета по принцип. Такива окисени да се бесе, нали знаеш, че аз се бесех на тях. Да. Така. А това къде са катера по него сега не мога ли си? Въжета, ела да вземеш, ела да вземеш. Чакай. Ох. Слизам. Там изобщо не се качи, там много тъпи неща има. Опа, духовете пристигнаха. Само Пишо? Да ти кажа. Тия неща почеха сами да се обръщат. А, къде има въжета? Е, та там най-крайната. Тука, ага. Ще да взема тука. А, бързо към къщата. Защо? Цяла група канибали, поне 5 бяха. Дай натам. Бързо. Ама аз нищо не виждам. Айде с мене, с мене. Защо не си звали запалката, бе? Ами, така, да. Ох, има светулки. Айде бе. Давай натам. Би трябвало да сме близо. Ох, те червени, за тях ги мисля за паяци. Това са гъби, бе. Знам, аз ги мисля за паяци в Майнкрафт. Казвам, че ще прегледам много игра в Майнкрафт. Добре, стигнахме. Виж колко е близо било. Да, може ще ходим за въжета всеки ден. И сега къща е готова вече, нали? Ей, тъкно може да се криеш. Не, един лок! А, там имаше един лок, върни се. Чакай, стой тук, стой. Някъде имаше лок, сега ще се върна. Аз тъкно къща е готова вече, може да се криеш. Еми, някой... Как се това? Канибали? Ето го. Носи го. Не мога да го хвана. Лад, защо? Айде бе. Идвам. Това че стана ден. Айде, готово. Чай, дай да лягаме. Може ли да се спи? Не може. Той не може да се спи. Пърж бе, той не може да се спи. Я да видим какво е горе. Чакай. Така. Какво правиш? Това не мога махнеш. А, виж тук му се спи. Не мога да се спи още. Ми, още малко става. И така ще чака по-долу. Ще направим платформи, тук ще виж как ще го направим чай са. Да бе, знам как ще го направим. Ау! Слизам и това му удари. Внимавай. Трябва да го разкараме от там. Внимавай. Тук много тъпо сме го сложили. Аз пак го заредих. Просто внимавай на коя страна завиваш, защото ще те изпере много хубаво. Това ми свали целият армор, о боже. Толкова труд, толкова чудо. И накрая нищо добре, той е скъл. Ще го шимна някъде. Ето, тук дим осветление. Айде, ехо. Ето така, о, добре. Еми горе до лагера стана осветена. Аз да сложа тука и ми остават още колко ще е. 3 глави само. Еми, вече може да спи, нали? Аз мога, ти можеш ли? Чакай. Аз си правя така мута. Кока ли? Ужас. Давай, айде бе. Да, как се прави това сега? Кое? Нищо. Как хубаво цъкаш. Имам много неща. Energy mix. Това с какво се прави, бе? Моли да го оцеля, ядеме, ще го оцелиме ли? Айде да спим. Чакай, давай. Легна ли? Mm-hmm. Да. И... Добро утро, най-накрая. Ох, та хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако и така харесате, го оставете коментар и се абонирайте за нашия канал, за наистина всеки ден. Мори чак с нас, ще се видим в следващия клип. Чао!